$42 for gas, I can't believe it. Which is actually a lot less than previously. Добре, показах ли ви багажника за какво става въпрос? Не знам дали може да видите. Погледни за какво става въпрос. Сега дали ще го хвърли на земята. Обикновено така прави, сега ще видим. Isn't this the water from Oh! Don't remind me of that. Сега ще видим къде ще го хвърли. Според мен ще го хвърли на земята. Ако не го хвърли на земята, значи нещо се е променило. Уникално. Why did I get a new car? Because this one still Хвърли has... го тук. След малко ще го хвърля на земята. Всичко, което не му трябва да го хвърля на земята. Аз не съм виждала такова нещо през живота си. Заклевам се. What do you think, Ted? I think Bulgaria, the great Bulgaria is a wonderful country. The homeland, I love the old homeland. О, и така. Продължаваме. Ithaca, brother. И така. Ще ви държа в течение. Така че останете с нас.